Какво представляват телефонните номера? Някой от вас може ли да отговори на този въпрос? Това всъщност са едни кодове, които ни помагат да установим връзка с човекът Б, с човекът С и с човекът Д. Нали така? Но има едни по-страшни и по-жестоки телефонни номера, на които никога през живота си не трябва да звъните. И именно днес в този видеоклип ще споделя с вас за истории на хора, които са се осмелили да звъннат на част от тези номера. Искам да се обърна към всички мои зрители. Скоро правим 100 000 абонати в YouTube и именно по този повод бих искал да направя видеоклип за въпроси и отговори. Ако имате каквито и да е въпроси, на които искате аз да ви отговоря чрез видеоклип, то в моят Instagram профил можете преспокойно да ми пишете и след като направя 100 000 абонати, ще отговоря на всеки един въпрос с видеоклип. А сега ви желая приятно гледане, приятели! Трябва да благодарим на Александър Бел, понеже той е изобретил телефона и е дал възможност на целият свят да общуват помежду си от дълги разстояния. Има обаче телефонни номера, които трябва да избягвате на всяка цена, ако не искате неприятни последици. В днешното видео ще ви разкажа за 10 телефонни номера, на които никога не бива да се обаждате. Тези, на които им е скучно и тези, които искат да изпробват своята психическа издръжливост, могат да наберат този номер. След няколко секунди след установяване на връзката, човек чува успокояващ шум, след който се чува нисък мъжки глас, насложен върху шума, който произнася произволни числа. След това ще чуете звука на верижен трион, който едновременно ще бъде имитиран от човека от другия край. Накрая ще чуете, след което връзката ще бъде прекратена. Някои хора смятат, че това не е нищо повече от шега. Помислете си дали бихте искали да чуете този страшен звук. Всички знаем, че трите шестици са числото на дявола, затова много суеверни хора вярват, че този номер може да е телефонният номер на дявола. Една жена от Колорадо на име Джен Уест е успяла да изживее този кошмар. Една вечер преди да си легне, тя е хранила своето дете и в един момент телефона е звъннал. Бил е точно този номер. Разбира се, че тя не е вдигнала. След няколко секунди и са дошли 48 текстови съобщения от различни номера, всеки от който е съдържал само една дума. Това е било достатъчно Джен да започне да се страхува и да влезе в паника. Цяла нощ тя се е молила нищо да не се случи. Когато тя се е опитала да се обади на този телефонен номер, на нея са е казали, че този номер вече не се обслужва. Не е ли малко странно? Други хора са разказали, че са им звънили от този номер и са им разказвали неприятни неща. А ето още една история. Само след час, след като човек е получил обаждане от този номер, в апартамента му е избухнал пожар по един или друг начин. Не бива да се шегувате с числото на дявола, защото това е плашещо. Какво може да бъде по-страшно от четенето на страшни истории? Може би възможността да чуете призрачния диалог на живо? Това може да се случи, ако се обадите на този номер. Този номер е бил записан на флашка, която е намерена в тоалетната на клуб, където Nine Inch Nails са имали концерт. Човекът, който е намерил тази флашка, я поставил в компютър, за да провери наличните файлове, при които той открива странен телефонен номер. На звукозаписа се чува как жена на име Мия говори с майка си. Тя казва на майка си, че някакъв странен мъж я закача в клуба, след което тя изрича: "Всички го разбраха". След това записът се прекъсва. Също така на записа се чуват писъци. Всъщност записът на този телефонен разговор е част от промоцията на албума на групата Nine Inch Nails. Маркетинг или горчива реалност, оставям вие сами да решите. Както знаете, някога обществените телефонни кабини бяха едни от първите удобства, но дори и в онези дни хората са можели да чуят странни звуци, когато се обаждат от тези кабини. Не е ясно кога точно е започнала тази история, но се смята, че корените идват от Великобритания, още през 70-те години. Когато абонатите са се свързвали с този номер, съдържащ последователността 0, 1, 2, 3, те са можели да чуят ужасно съобщение от някаква жена, която монотонно и непрекъснато е повтаряла фразата "помощ", след който е затваряла. Според някои очевидци, жената изричала различни фрази, някои даже са чували "помогни на Сузи", но така или иначе това е страховито. Никой не знае какво всъщност е било и коя е Сузи. Някои смятат, че това е текстов сигнал, други смятат, че е грешка или проблеми на телефонната кабина.
Червените номера. Според легендите, червените номера са серия от проклети телефонни номера. Ще ги различите именно по червения цвят на екрана, когато получавате входящо обаждане. Червеният цвят в случая се явява метафора. Ако отговорите на подобен телефонен номер, то никой не знае към какво това може да доведе. Ходят слухове, че през септември 2010 година един човек от индийският щат Асам е изчезнал безследно, след като е отворил на един от тези червени номера. Този инцидент е подбудил всеобщ интерес от хората. Други хора смятат, че червените номера са само слухове, понеже телефонните номера биват само два цвята – черни и бели. Освен това, смартфоните не могат да възприемат високи честоти, които могат да причинят вреда на хората. Във всеки случай, ако някой ден видите, че червен номер ви търси, тогава не вдигайте телефона. Страшни номера. В днескашната класация има много номера, свързани с паранормални събития, но отделно си струва да се разкаже за тези двата. Ако сте звъннали на този американски номер, то ще ви благодарят и ще ви кажат, че сте звъннали на ремонтна фирма Boot World Industries, след което вашият номер ще се регистрира в системата и ще започнат да го следват. Разговорът ви също ще бъде записан. След като установите връзка с компанията, ще поискат да назовете своето пълно име. По слуховете, един мъж веднъж се е свързал с тази компания и е дал името на своята приятелка, считайки, че това е просто един пранк, но малко по-късно през деня този номер му е звъннал. Няма да повярвате, но той е чул гласът на своята приятелка и как тя крещи и го моли за помощ. Вторият номер това е 3 девятки, 3 девятки и 4 девятки. След като установите контакт с този номер, както се счита с човека, който се е свързал, ще се случи нещо необяснимо. Масово хората са изчезвали безследно, но най-вероятно това е препратка към филма 3 девятки и 4 девятки, в който паранормални неща започват да се случват на хора, които се свързват с този телефонен номер. Веднъж мъж на име Джеф се е опитал да се обади на този номер, но не е успял да се свърже. В последствие, в по-късните часове на деня, той е имал пропуснато обаждане от този телефонен номер. Както се е разбрало, телефонният номер е принадлежал на Blockbuster Video. Интересно тогава откъде са се появили подобни слухове за този мистериозен номер. Вече говорихме за червените числа. Например, в град Асами един човек е изчезнал през 2010 година, но това не е първият инцидент. През 2004 година в Нигерия са започнали да се появяват слухове за други телефонни номера. Смята се, че след като отговорите на един от тези номера, мощна доза електромагнитно излъчване, излъчена от антените на мобилния телефон, може да удари тялото ви, който в последствие може да доведе до кръвоизлив. Един от представителите на голяма телекомуникационна компания в Нигерия е споделил, че това не са нищо повече от слухове. Компанията Nokia е съобщила на своите клиенти да не отговарят на подобни номера. Има много филми в жанра ужаси, които не са интересни, но това не се отнася и за предизвестна смърт. Преди години този филм беше много популярен и все още има хора, които го гледат. Съгласно историите, ако се обадите на Садако, добавяйки кода в началото, който е плюс 81, и ако вие не сте от Япония, то можете да чуете страшни звуци от някаква жена, която ще ви говори с тих глас. Абонат, който се е свързал с този номер, ще бъде проклет, както като участниците във филма. Един потребител в интернет даже е споделил, че е получил обаждане от този номер, който само по себе си е страшно, но 7 дни след като тя е споделила тази новина в социалните мрежи, тя е спряла да влиза в профила си. Изводите ги оставям на вас. Възможно е този акаунт да е бил направен специално. Тези, които са успели да се свържат с този номер, са получавали различни отговори. В някои от случаите, установявайки контакт с този номер, можете да чуете танцова музика, след което глас на жена, която започва да назовава случайни цифри, след което започват някакви инструкции. Някои потребители в Reddit считат, че записът е част от някаква игра. Може би за някой разгадаването на този случай би било интересно занимание, а за някой друг пълен кошмар. Номерата на Фреди Крюгер и Кери. Тези телефонни номера са били специално създадени за рекламните кампании на филмите Кошмар на Елм Стрит и Телекинеза от Sony Pictures. Ако позвоните на този телефонен номер, ще чуете гласа на Фреди Крюгер, който ще ви предложи да играете игра с него за пари. Доста добър маркетингов трик. Следствие Sony Pictures през 2013 година във филма Телекинеза
са решили да поставят още един подобен номер, който е бил телефонният номер на главната героиня Кери. След като установите контакт с този номер, отговора от другата страна може да варира в 3 варианта, един от които е тих шепот, а след това крясъци на Кери. Да, приятели, както виждате, има мистериозни номера, на които по-добре да не се обаждаме. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички качени до сега видеоклипове от мен в YouTube. Това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, цъкайте и се наслаждавайте, приятели. Чао и до скоро!